Привет, колеги! Днес ще ви покажем как да отстраните проблем на Венеция с тройника на горната помпа. Както виждате, в момента е разглобено и подменено. Причината за този ремонт се налагаше, понеже когато се пускаше напитка, например кафе, машината не пускаше изобщо кафе като вода, макар че по този маркуч върви вода към кафе групата и мелачката работят перфектно, хапчето изкарва перфектно. След смяна на няколко вида кафе групи се оказва, че проблема е ето този клапан тук, който се намира вътре в тройника. Тройника е закупен и подменен за около 10 лева. Профилактично сменяваме и помпата и водомерчето. Ето ви стари тройник, който правеше проблем. След подмяна на тези неща, съответно, както виждате, опаковано с тефлонова лента, за да няма пропуски, вече машината трябва да е наред и да си пуска достатъчно количество вода. Нямаше налягане от този маркуч, съответно до групата стига вода, но не излиза от човката.